Я ела на батъл с мене, на мене ми не дреме. За какво си се родил? Какво си сътворил? Както беше от начало, така е и сега. Живееме един живот като игра, като на кино. Сюжета ни се разиграва, живота ни минава в скапаната ни държава. Никой се не мърда, на никой му не дреме. След време какво ще стане с българското племе? Да се съвземе, да вземе, да приеме факта, че имаме голям проблем, а никой си не плаща. Така ще продължава, времето ще се минава и натрупаната злоба в мен кърваво ще се раздава. И без забрава за отминали моменти лекуваме с хип-хоп нашите пациенти. Нека се обърна към държавата ни с хип и бас, погледнете как живеем всеки ден и час. Замислете се кое е по-добре за нас, и всеки има своето мнение и право на глас.